Внимание, внимание! Аанкондиginг! Продължава да се покачва нивото на река Дунав в началото на българския участък. Само днес при Видин и Лом има повишение с повече от 20 см. До критичното ниво от 850 см при Лом остават близо 50 см. Да, водата ще дойде тук, където аз се намирам, когато стане 940 см, но за по-достоверна информация, дори от мен, давам думата на кмета. Това е първата дига, която сте изградили, т.е. тук първо ще навлезе водата, ако се покачи нивото. Да, това е най-ниската част на пристанищния комплекс. От тук ще навлезе водата от лимана на пристанището. Опасно за населението? Разбира се, потенциална е опасността от заливане на град Лом, така че ние сме взели предохранителни мерки и затова още от настоящия момент, след приключването на интервюто, почваме конкретни действия по изграждането на следващата дига в източния кей. Прекрасен черен хумор. Много наводнения, земетресения, Гърция, Турция, Румъния. Така обръщат се наши съседи към Господ и казват: Господе, а защо в България нищо не става? Няма земетресения, няма, всичко е наред. Как казват, добре, ще има. Минава обаче една година, няма. Те пак му се обаждат: Господи, нали обеща? Казва: да бе, ама аз съм гледал старата карта на България. Добре. Хумор в неделя сутрин.